Здравейте, приятели! Тук ще се разкарваме много. Тук, чакайте ли? Заседне така на дърво. Да се вижда. Вижда се. Отиваме на там. Да държи камерата с една ръка. Да се разкараме. Също така. Очаквайте нови сериали. И също така очаквайте новите видео. Ние тук седим и разправим, че направо ще се разходя малко. Чакам моя приятел. Той е 3.14 сега. Ако искате да разберете къде живеем, ще видите. Ще пише в коментарите буквата Б. Ако разберете, може да знаете къде живеем. Съм толкова популярен и кръската и всички карамелка направят така да обикне къде ще живеят. Аз се разкарвам и така не съм измислил. Видя котки, улични котки. И утре, като хора на училище, ще запазя всичките пари. В края на неделя, 2 деня, че няма да ям нищо. Ще запазя парите и ще купим храна на котките. Ще ги храним. Намерихме 2 кълпазана. Ето ги там, 2 кълпазана. Те не знаеха. Че са 16. Не знам защо и така. Значи ще спрем там да се починем. Тези кучета зад мен. Как ми бързеше и извеждате с по-малко човека. Ей тук преди. Тук се събираха. Ако искате, дойдете и вие тук. Напреди тук човек се събираха. Направо не знам какво да кажа. Тук е било много хубаво. Местенце. Ето. Ето като малък именно късах да ям това там. Не знам как го късах. Обаче там тези кълпазани. Разбират, че ги снимаме. И телефонът ми не е много точен. Ето ги там. Едното е там. Защото не се виждам. Тук хора казват, че излизат кълсъни и аз не знам дали ще вярвам, дали да вярвам или дали не. Защото гледам някакви клипове сайта, какво ще разсечите как отиват на такива места. Ако искате някой ден с моя приятел Тодор, ще влезем ето тук и ще направим едно такова видео. Вие ако искате, също така гледайте едно карамелка, тя е много забавна. И гледайте нейните видеа, защото тя е популярна и така. Аз имам 22% и не знам дали ще държи до самото видео. Ние сме сега на 4.31. Ето тук. Аз знам откъде да слезнем. Ето тук. Там има вода дори, пълнен. Ако мога да я снимам. Чакай, и сега ще я снимам. Ето тук. Тук е точното нещо. И там вътре. Ето там има вода. Някой път съм карал вътре вода. Съм вкарал камъните.
и се пискаше. Тук има сливи. И това капазанче как бяга, че аз като не набягам, там също една кола, дето е направо резервна. Трябваше да я покажам. Да, и стигаме до едно крайче, защото малко ще спра видео. Искате ли хора да се телепортираме някъде? Добре, ще се телепортирам под едно дърво. Буквално дойдахме под дървото. Не знам. Обаче май тук е видеото. Надявам ви се да е харесвало. Да ви е харесало. И да лайкнете по една пръстче нагоре. Защото аз се уморилям. Чао! Чакай, ще направя една стриха последна, за да видите. Ще дам още един жокер този път. Този път, ако го познавате. И чао!